Шипа го малко. 9, 3 пъти 15. What? Извикам, че там год с това. Ах, нещо ме лози, гайс! Чакай, че нещо! Вау! Оу! Стай! Как да умря? What? Ще хвана тумор на морка! 5 съм 3, 2, 1! Някой! Не мога да съм най-тъпите същества! Защо не ме дигнахте, бе? What? Абе, момчета! Има бати якия фьючер на Дискорд. Като ти е дженерал и цъкнеш контрол и такова. Р човек ти излиза такава команда с... Майко, колко са прости! Колко са прости! Дига това как се треска. Сега какво правиш? Шо се мърдаш, като стреляш? Не съм се мърдал, ти още не си спектетва явно мене. Също ако съм спектетва. И е го клипна тук. И сега почвам като вали човек. Яп пак яп. Скамна стига. Аз виждам тениска за му човек, нищо друго. Не, нищо не се видя. Ди си ликва газа. Ди, абсолютно нищо не се вижда. Вижда ли какво се случва? Не. Значи, имате сапун. Гледам. Аре. Не, човек, той ще умре. Слагам отгоре, слагам сапун. Виждате ли? Слагам сапун. Чайде! Клипвай! Къде за Бога трябва ми излезе да те приема? Хайде Димитро. А? Къде? Ти се знаеш, защото не нагадам. Те са нагадам. Аз нямам приятели. Това ако не го направи си пуси. Дей ми ненормалника. Не мога, Riot Games. Ай, Диди, защо не ми топлейнера, джунгъла и мидлейнера? Водят ме по CS, по левели, с 2 левела. С 3 кила, аз съм 0-3 и те пак идват. Ясно, и ми пише реконект. Много време. Да. Как ще убият? На 3. 1, 2, 3, снайп. Мишо, слушай ме сега. Ти мръсно брачка, искам да се разкараш от твоите ще тук ме проконеш, ще път и станеш такова. Ще превърта. Аз знам какво ще стане, аз съм от бъдещето. Ти човек, майко каза точно 3 го снайпнаха. Не, това ми ще е бог човек. Аз кажа, че това ми ще е някакъв бог. Клипай. Клипвам го. Пише, че удреш и защити нас, бе? Да, бе. Аз го питах. Ники остана тъпо. Човек. Каза си пивче, ще идва деба. Не, човек, аз последния път с Пивчо човек, отидохме до Плиска, след това извънахме на вас, трябваше да дърнем дружба. И обиколихме така човек, от Плиска до дружба 2 пъти. То не е човек, чакам да... Чека тя... Да си бъс. От, пише, че Ники е джунгъл. Не бъде ли Този го убих през това, брат. Следния на 2 кръв. Не, ще го убия. това? Бего.
Сега ако... А той имаше един човек? На две кръпа, на две кръпа. Дай. Има да фискит. Не, успяваш. What did you plan? Кво? Иди! Диди. Диди троли. Брат, Диди. Когато си мисля, че имам най-добрите слушалки. Аз мога си ти. Сега ще ви казвате, аз имам пак. Еки. На смяна. Може да е Они, Шаде и Ревенанте. Не е Ревенанта, защото знам, че той е много агресивен. Брат, 17 умирания Тимо с 2 айтема. Да ви кажа ли какво направи? Крадна Дрейка на нашия циганин с майт, брат. Дрейка ли? Барона, да, защо пъзна, брат. Не се отваря играта, what? Какво? Не се отваря играта! Клип! Ще за трети път ми крашваме. Втори. Перформанс мода. Това ще проработи, ако съм без перформанс. Представи си да е перформанс мода, човек. Защото си на... Гранта и биете на мене, бе, човек, ще умрат ми. Увикате са смок, Миша. Това не е моя. Как се не е твоя? Аз съм го дошъл. Тук сме били, значи. Да, ако умряха тук отпред. Клипа. И защо съм убил майка му? И защо по новините ме дават? После ми казва, защо чупиш всичко. Не знам, брат, ти си знаеш. Какво казах? Разбий се, бе! Стига ли? Ясно. Брат, виж колко човека идват на мида, бе! Абе, вие луди ли сте, бе? Не, бе! Голема глас, не, еш! Малека. Майка тебе. Да, някакви извиня, че го бих в това по-споръчено. Как се прави, някакви. Да го питам. Бомбата е върху мене, сега. Стей върху нея. Какво ми направи? Клип. Патриоти клип. Трябва да си го клипта. Просто няма да е песен, да ме интересува, брат. Така е загубена. Аз имам време, човек. И имам целият ден на разположение. Не ме интересува, брат. Не съм се замързал за никъде. FF в играта, човек.
Аз така изпомням брат с колата играше бега човек, искаше да си вземе душичката и цъка десен бутон и се пресякам и крещи и вика, защото нали знаеш като седи човек, като седи върху душичката не мога да я вземе. И круто седи и спами десен бутон и крещи като нормален, дай ми бе, дай ми! И се дразни направо. Иска кура, бате. Човек, този мидлена, виждате ли го? Айо, не ми се хареса. Това Йоне стана... Майка му бе! Слушайте са за вас, правя. Майка му бе! Аре, мют. Курза, ССК! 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 Абе, не ме ли чувате, бе? Не ме ли чувате, бе? А, верно ли? Чакай. Шамари го бе. Гейси. Стой. Идам. Ама я дама. Left the road. Къде отиде да плик? Газиш всичко ти по мене, мачкаш, без да мислиш блъскаш. Владимир Сиромахов, нещастливост, Ники? What? Ето ни... Изчегай Пичо! Опа! Мале. А ето видяхте ли го? Ево падра какво направи? Тръгна напредък, лекна и ония го мисли и продължи надолу. Мама, толкова е гадно човек. А това много лесно, какво беше това? Ще стъпат на стъкла и според това дали не се щупи и продължат напред. Те могат ли да стъпат по средата на това? Дима, не бързате за някъде, брат. Какво ще не те чух? Имаш пак на гърба, бе! Верно ли? Аре, брат, правиш го, брат, давай! Дай на един дъх, тичи го, брат, тичи! Майка ти нема!